Ключовата дума в зимните месеци, когато боледуваме често, е имунитет. Как да го подсилим? Ценни съвети ще ни даде господин Иван Вайс. А за превода в ефир ще се погрижи Стефан Стоянов. Добре дошли, господа. Мерси, Иване, добър ден. Здравейте, Стефан ще помага. Защо толкова е важно да дискутираме имунитета, особено в тези есенно-зимни месеци? Имунни систем е наша отбрана. Имунната система е нашата отбрана, нашата защита. Имунната система ни пази от всичко, което е лошо в нашия организъм. Това са вирусите, бактериите, неконтролираното делене на клетката, оксидативния стрес. Сега слушахме за спортистите. Те имат изключително голямо ниво на оксидативен стрес, защото много тренират. Огромно количество кислород внасят в организма си и става силна обмяна на веществата и на енергията. По този начин получават оксидативен стрес и по този начин и свободните радикали в организма им се увеличават. Тези свободни радикали, разбира се, са нормално явление в организма. Но ако се увеличи количеството на свободните радикали, които се получават заради оксидативния стрес, заради начина ни на живот, заради средата, като казвам средата, в която живеем, това значи какво се храним. Който дишаме или не? Докторът преди нас го каза. Да, разбира се. И въздухът също. Ако е лошо качеството на въздуха, да. Но преди всичко храната. Как се храним? Какво ядем? Развитието на свободните радикали, те нападат нашите клетки. И директно ги нападат. И на практика ги увреждат. Това, което е най-страшно през последното време, което Световната здравна организация го потвърждава, казва го, че ако се намираме в един период от 3 месеца, най-малко 3 месеца в един хроничен стрес, ако се намираме... Мое питание е, що е хроничен стрес? Но тук възниква и въпроса, какво значи този хроничен стрес. Първите симптоми са: лягаме си уморени, спим нормално, сутринта се буди основно уморени. Това и с мен се е случвало много често. Хроничен стрес. Това е хроничният стрес. Това е всъщност, което води към първото. Най-прости облик е най-простите форми на заболяване. Типа повишено кръвно притиска, повишено кръвно налягане, главоболие, умореност, отпадналост, канцера, до рак включително. Познати известният Нобелов лауреат доктор Ото Варбург казва, че ако нивото на кислорода се намали с 40% в клетката, започва едно неконтролируемо делене на клетката. Това неконтролируемо делене я превръща в злокачествена клетка. Тоест, нивото на кислород... Аз как да знам, че ми е паднало нивото? Никако. Няма как да знаете. Свободни радикали. Свободните радикали всъщност имат възможността да проникнат в клетките ни и именно да се свържат с кислорода, който е там. Това са много реактивни, свободни радикали. Липсва им един електрон, последна орбита, няма да навлизаме в подробности. Тоест, те се свързват с кислорода. Естествено, че ние това не го знаем. За съжаление, ако в момента имунната ни система не е достатъчно силна и една такава клетка не я разпознае като увредена, тази клетка ще мине и ние се разболяваме. Така както имунната система не разпознава вирусите и бактериите. Какво трябва да направя превентивно? Днес превентивно трябва първо да пробваме да ядем здраво. Това, което днес превентивно трябва да правим, е да се храним здравословно. Колко можем. Доколкото е възможно. Да вежбаме. Да тренираме. Да се не стресираме. Да не се подаваме на стреса. Невъзможно, нали? Невъзможно е, разбира се, съгласен съм. Нещо интересантно, аз съм това, бил което е интересно, преди 2 дни бях на един... не семинар, конгрес. На един конгрес, който е посветен на... Организира агенцията за антидопинг за Източна Европа. Тоест... Управо окренута към спортисти. Тя всъщност се занимава именно с спортистите. Спортисти, пошто имaju... Спортистите, тъй като имат наистина много оксидативен стрес, много висок оксидативен стрес, те трябва да... Някой трябва да се грижи нутриционист за тяхното хранене. Тоест какво се поглъщат. Някой следи техния начин на хранене. И ги съветва да ползват естествените антиоксиданти. В храната би трябвало да ги има, но ги няма. Защо? Защо вече генетично модифицирани организми? Добре, все пак да отворим скоба. Кои храни са най-силните антиоксиданти, най-мощните? Такива, които ги има и на българския пазар. Помаранча. Портокал, лимон,
Броколи. Ябълка, броколи. Браво, броколи. За зимата, да. Sad, броколи се трябва дали обраđen, отношение на броколите, тук зависи обработен и необработено ли. Свакако. Защото имаме зеле, витамин С, витамин Е. Витамин С, витамин Е. Това е това, което го знаем. Това, което ползваме. Много често съм пътувал в Япония. Защо Япан? И защо пътуват там? Това е страната, която са най-здрави хора. Защо така? Zato što имаме културу живење. Първо, те имат една определена култура на живот. От друга страна, всички внасят антиоксиданти в организмите си. Защото това е обичайното им хранене. Пътувам също и в Европа. Във Франция, например, лекарите препоръчват, предписват антиоксиданти на жени над 45 години. Заради остеопорозата, ракови заболявания, рак на гърдата. В Гърция, Италия, всеки един лекар, когато ви предписва и антибиотик, ви съветва и освен витамините, които обикновено ни дават с антибиотик. Витамините и е антиоксидант. Да, те също съществуват, обаче по-силно. Това, което е интересно на този конгрес на антидопинговата агенция, професорите казват, трябва последователно и постоянно да обучаваме хората, населението. Значи населението да бъде образовано, но също и лекарите да ги образоваме, медицинските работници да бъдат образовани, защото те всички знаят. Да, трябва да просто да им бъде напомнено нещо, че науката върви напред. Как да ги информираме? Чрез медицински декларации, това са така наречени медицински декларации. Аз ви изпечатах част от тези документи, за да не излезе, че ето Иван Вайс казва. Японците... Добре, само да питам, японците са много стресирани, което няма ли противоречие в това, което говорите? Точно така. Много са стресирани. Те са наистина много стресирани, но вечер, когато излезете... 200 стои на едном тръгу. 200 стоят на един площад и виждате как тренират нещо. Ядат много риба, освен това. Пият доста вода и използват антиоксиданти. Един от антиоксидантите е Ганодерма луцидум. Това е най-силният естествен антиоксидант. Един от най-силните естествени антиоксиданти. Казват следното. Cancer Research Laboratory. Лабораторията за проучване на рака Индианополис в Америка. В Индианополис, в САЩ. Ганодерма луцидум е медицинска печурка. Е гъба, медицинска гъба, която е призната в традиционната китайска медицина. Американци кажат. Това го казват американци. Заключение какво? Няма да ви чета всичко, което казва. Но в заключение това е важното, че ганодерма луцидум може да се счита за потенциално лечение за инвазивни канцер, ракови Тази гъба се произвежда от човека изкуствено, нали така? И е в природата. Това е естествено растение, не е... Екстрахуе се. Прави се екстракт от това растение, от Ганодерма луцидум се прави екстракт, който всъщност действа върху елиминирането на тези свободни радикали, а от друга страна чрез имуномодулация. Това е много трудна дума, но така или иначе става дума за това, че по един естествен начин подпомага нашата имунна система да се върне в един нормален режим. Тоест, когато се върне в този нормален режим... Защо кажем, ако нам падне, имаме настинко, така? Настиваме, когато сме отслабнали, имунната система отслабнала. И добиваме канцер. И получаваме съответно и рак. Това е най-страшната форма на отслабване на имунната система. Ако повишим по естествен начин нивото на имунната система, ние ще оздравеем. Ево еще една. Каквото и да е нашето заболяване. Комбиновани ефекти. Комбинираните ефекти зеленog чая и ганодерма луцидум. Да, зеления чай навсякъде също се пише за него. В Япония само да кажем, нашите студии са заключили да комбинация зеленog чая и ганодерма луцидум влияе върху метастазите канцера на рак на гърдата. Япанци данас користе Днес японците използват едни комбинации от много различни антиоксиданти. Тоест те правят едни комплексни съставки, смесват тези антиоксидантни съставки, които са в съответните пропорционални съотношения. Те ни освобождават от свободните радикали, те повишават нивото на имунната система и всъщност ни връщат към нормалното функциониране на организма. Искам да ви питам, донесли сте едни опаковки. Какво е това G132? За мен е пълна загадка тази абревиатура. G132 je danas
Днес Г132 е най-силният комплекс от антиоксиданти в Европа. Тази марка, която виждате тук, този стикер се дава от известен институт в Кьон, че това е свободно от допинг. И всъщност ние сме единствените, които поставяме върху една хранителна добавка това признание от антидопинговата агенция. Това е... В него има екстракта от акула в протеин от акула, зелен чай, все 1,5 литра изпивате зелен чай, ганодерма луцидум, екстракт, за който говорихме, пчелно млечице, екстракт из червено от черното грозде. Докторът преди нас спомена ресвератролът, който се съдържа в червеното грозде, се счита за естествен антибиотик. И този комплекс има задатък да нам подигне имунни система, има за задача да повиши нивото на имунната система по един напълно естествен начин и да нам врати и да възвърне всички онези функции на организма, да нищо се не дешава все едно, че нищо не се е случвало около нас. Не може да нам смани стрес. Разбира се, не може да намали стреса. Но продукта от стреса, който се образува, може да го намали. Това, което сега предлагаме като една акция, намаление, е всеки, който си купи кутия от 60 капсули. Една-дневно трябва да се пие. Една-дневно значи това е достатъчно за профилактиката. Веднъж дневно или два пъти дневно. Хора подложени на хемиотерапия. Защо? Защо? При леченju. Защото при това лечение те са длъжни, разбира се, да отиват на това лечение. Но така или иначе, унищожавайки раковите клетки, има и странични ефекти. За да се елиминират тези странични ефекти, който си купи една кутия, като подарък получава една малка, която съдържа 30 капсулки. Danas moramo da podignemo naš imunni sistem. Нивото на имунната ни система днес трябва да бъде повишено. Бих искал всички да се обичаме, да не се стресираме, да се храним здравословно. Да ви питам само за кого е подходящ този продукт. Това е много важно. Препоръчва се за деца над 7 години, нетрудницама, за жени небременни жени, всеки, който имунната му система е отслабнала, защото по естествен начин повишава нивото и на интерферона. Добре, благодаря ви. Останете след обед. Рени отново ще бъде при мен в студиото и ще я видим в непозната за вас светлина. И още. Преди обед остава да видите. Рени разкрива тайните за